Дами и господа, добър ден и унапот. Good day to you all. At the outset, I wish to thank Rod International for inviting me. Бих искал да започна с благодарност към Rod International за това, че ме поканиха. In particular, I wish to thank co-chairman Ivan Valkov for his excellent organization of the event. Особено бих искал специално да благодаря вашия председател Иван Вълков за това толкова добре организирано събитие, проява. Please, a round of applause for Ivan. Моля ви за аплодисменти за него. Please allow me to introduce myself. Сега позволете да се представя. My name is Денес Андраш Наги. My name is Денес Андраш Наги. Казвам се Денес Андраш Наги. I am from the Center for Fundamental Rights. И съм от Централния Център за фундаментални права или основополагащи права. The Center is a leading conservative think tank in Hungary that was founded 10 years ago. Този център е водещ консервативен мисловен център в Унгария, основан преди около 10 години. And I serve in the international directorate of the Center as our Central and Eastern Europe analyst. И аз съм в международното ръководство на центъра, занимавам се с източна и централна Европа. As the coordinator of our Central Europe project, I am responsible for Bulgaria. И като координатор на нашите централноевропейски проекти, аз също така отговарям за дейността ни в България. Therefore, it is an honor for me to be here with you today in Sofia. И за мен е чест да бъда с вас тук днес в София. We Bulgarians and Hungarians have a special relationship. Ние, българите и унгарците, имаме специално взаимоотношение. We've lived together side by side since the early Middle Ages. Живяли сме в непосредствена близост едни до други още от средновековието. As a result, Bulgarians are a recognized autochthonous nationality in Hungary. И в резултат на това българите са припознати като една самостоятелен древен народ в Унгария. For us, you Bulgarians constitute a friendly nation. И за нас, вие българите, сте един приятелски народ. That is why we celebrate our special relationship. Благодаря. Благодаря. И за това искаме да подчертаем колко специално е това взаимоотношение между двата народа. So we celebrate our special relationship on the day of Hungarian-Bulgarian friendship on the 19th of October every year. И на 19 октомври всяка година дори има ден на българо-унгарската дружба. Therefore, it is a pleasure for me here to be with friends today. Което ще рече, че за мен е удоволствие да бъда тук сред приятели днес. The reason why I believe we understand each other so well is because of our shared history. Вярвам, че една от причините да се разбираме толкова добре е общата ни история. We had many common defeats and victories together. Ние споделяме много общи поражения и победи. We both survived the Ottoman occupation of our countries. И двата ни народа са оцеляли въпреки отоманската окупация на страните ни. And we overcame the period when our states were reduced to the status of provinces in an empire. И двете ни страни са минали през исторически период, когато сме били сведени до статута на провинции на една голяма империя. Therefore, we equally value and share the independence of our nation states. И това означава, че ние също така еднакво ценим независимостта на нашите съответни държави. We're proud of our countries, our languages, our cultures, and the achievements of our peoples. Ние се гордеем с езика си, страните си, постиженията на нашите народи. We believe our nations are equals, not better or worse, but equals. Ние вярваме, че нашите народи са равни, не по-добри или по-лоши, а равни. Therefore, when we as historic European nations decided to join the European Union, И следователно, като
когато ние като исторически европейски народи сме решили да се присъединим към Европейския съюз, we signed up on the basis that we are joining a family of European nations that treat each other as equals. ние сме се присъединили, стъпвайки на предположението, че се присъединяваме към едно семейство на европейски народи, които се отнасят един към друг като към равни. The guarantee for this is the so-called unanimity principle. И гаранция за това е тъй наречения принцип на равенството. The fundamental principle that each nation state has an equal say in the future of our European Union. Основният принцип, който гарантира, че всяка европейска държава има еднаква тежест на мнението си, когато става въпрос за бъдещето на Европейския съюз. It is the idea that until all of our nations are in agreement, no common European position exists. И това е идеята, че докато не са в съгласие всичките наши народи, на всичките тези страни, не е възможно да съществува една обща европейска позиция по дадена тема. Unanimity allows us to speak on an equal footing when we negotiate for the advancement of our national interests. Принципа на единодушието ни позволява да говорим като равни, когато обсъждаме теми, свързани с бъдещето. At the end of this process, we find a common position agreeable to all, and that is the European position. В края на такива дискусии ние достигаме до някакво общо мнение, което е приемливо за всички, и това наричаме европейско мнение. Unanimity, therefore, is the bulwark of our national independence and European unity. И така се получава, че това единодушие се превръща в гарант както на нашата национална независимост, така и на европейското единство. It arises in the Hungarian experience from the principle of semmit rólunk nélkülünk, which means nothing about us without us. За нас този принцип за единодушието произхожда от една унгарска фраза, която, съжалявам, няма да мога да повторя на унгарски, I won't be able to repeat it in Hungarian, но превода е: нищо, което касае нас, не може да се случи без наше участие. The single greatest threat, therefore, from our perspective for our nation states, и в този смисъл, от наша гледна точка, най-важното нещо за нашите държави is the abolition of the unanimity principle within the European Union. Най-опасното нещо е разрушаването на този принцип на единодушието в Европейския съюз. Currently, there is a clear plan for this. В настоящото време явно се осъществява план за премахване на този принцип. In an article with the title Radical Vision for EU Reform, в една статия с заглавие Радикално виждане за реформиране на Европейския съюз, that was published on the 8th of May this year by Euractiv, статия, която е публикувана на 8 май тази година by whom? Euractiv. Публикувана от Euractiv. The Belgian liberal politician Guy Verhofstadt made the aim clear. Белгийският либерален политик Ги Verhofstadt много ясно изказва тази идея. I quote, цитирам: Unanimity decision-making must be scrapped once and for all. Единодушното вземане на решения трябва да бъде изличено като идея веднъж за винаги. Following on this plan, a draft was co-authored by Verhofstadt, who is a member of European Parliament. И стъпвайки на тази идея, въпросният белгиец Верховщад е създал план, като трябва да е разработил план, чернова за план, като трябва да се има предвид, че той е част от Европейския парламент. It was published on the 1st of September by Politico. Този проектоплан е бил публикуван на 1 септември от Politico. With the following commentary, I quote. И в него четем следния коментар. A whole shift shaved away from the unanimous decision-making in the Council of the EU.
необходимо е цялостно променяне, цялостно отдръпване от начина, по който до тук са взимани решенията в Европейския съюз чрез единодушие. In the end, the draft was adopted as a report on the 25th of October by the Committee on Constitutional Affairs of the European Parliament. Този проект бива всъщност приет от Комитета по конституционните въпроси на Европейския съюз през октомври месец. It is set to be voted in the plenary of the European Parliament between the 20th and 23rd of November this month. Това се случва на 25 октомври, а между 20 и 23 ноември Европейския парламент ще трябва да гласува за или против този проект. If this attempt at the revision of the EU treaties is successful, ако въз основа на този проект бъде осъществена успешна ревизия на Европейския договор, it will mean the end of unanimity. Това ще е краят на принципа на единодушието. The death of unanimity will lead to uniformity. Смъртта на единодушието ще доведе до унификация. It will lead to centralized policies directed from Brussels, not Budapest or Sofia. И ще доведе до въвеждането на централизирани политически разпореждания, идващи от Брюксел, а не от Будапеща или от София. For example, consider the policy field of demography. Например, помислете си за политиките в сферата на демографията. Alarmingly, the population of our common Central European region is expected to decrease by 31% by the end of the century. До края на века се очаква населението на Централна Европа да намалее с 31%. This is according to the 2100 forecast of the Department of Economic and Social Affairs of the United Nations. Това е в съответствие с предвижданията на... What is the name of the forecast? 2100 forecast. Това е в съответствие с предвижданията за 2100 година на обединените нации. Indeed, in 2011, през 2011 година Hungary had the lowest fertility rate in the entirety of our European Union. Унгария е с най-ниското ниво на раждаемост в целия Европейски съюз. In 2011, the fertility rate, meaning the number of children per woman of childbearing age between the ages of 15 and 49, това означава броя на децата на жена на възраст между 15 и 49. In Hungary was only 1.23%. На една жена в тази възраст в Унгария се е падало 1,23 дете. However, after 10 years of good governance under the leadership of the Fidesz-KDNP coalition, при все това, след 10 години добро управление под ръководството на коалицията на Фидес и КДНП, това са тези политически сили, and following the creation of the Hungarian family support system, и вследствие на създаването на унгарската система за поддръжка на семейството, подкрепа на семейството, the fertility rate in 10 years, нивото на раждаемост за 10 години, from 1.23% in 2011, от 1,23% през 2011 година, had increased to 1.61% by 2021. се е покачило на 1,62% през 2021 година. This is the highest increase in the fertility rate in the entire European Union during this period. Това е страната с най-голямо покачване в нивото на раждаемостта за този 10 годишен период в целия Европейски съюз. This would not have been possible if we would have followed the currently dominant policy on demography in Brussels. Това би било невъзможно, ако бяхме последвали
в момента налаганата политика относно раждаемостта в Брюксел. Rather than focusing on external mass migration, вместо да се фокусираме върху миграция отвън към Унгария, in Hungary we focus on prioritizing internal family support. ние се фокусирахме върху това да отдадем приоритетност на подкрепата за нашите семейства, вътрешно унгарски. Since 2010, the Hungarian government, От 2010 година насам, унгарското правителство, led by Prime Minister Viktor Orbán, водено от премиер-министъра Виктор Урбан and President Katalin Novák, и от президента Каталин Новак, have created a comprehensive pro-family model of policies са създали един всеобхватен модел на политика в подкрепа на семейството, that we refer to as the family-friendly Hungary model. който ние наричаме приятелски настроен към семейството унгарски модел. I wish to highlight three of our flagship policies. Бих искал да подчертая три от нашите основни политически насоки в това This will отношение. require some interactivity from the audience. Това ще изисква малко включване и от вас. So I would like to ask our audience three questions. Така че искам да задам на вас, моите слушатели, три въпроса. My first question is, could you please raise your hand if you're below the age of 30? Първият ми въпрос е, бихте ли вдигнали, моля, ръка, ако сте под 30 годишна възраст? It's quite a lot of people. Добре, достатъчно хора има под 30 тук. Could you please raise your hand if you're below the age of 30 and a girl? Бихте ли вдигнали ръка, ако сте дама под 30 годишна възраст? In Hungary, you would be in a very good situation. В Унгария вие щяхте да сте в много привилегировано положение. Young Hungarian mothers under the age of 30 Младите унгарски майки под 30 годишна възраст are exempt from paying personal income tax. Не плащат данък общ доход. To put this into a Bulgarian perspective, Ако трябва да го преведем, да го обърнем във вашата българска перспектива, this would mean, on average, that a young Bulgarian mother under the age of 30 това означава, че средно една млада българска майка под 30 годишна възраст would save up to 4,400 Bulgarian lev in taxes per year. би спестявала около 4400 лева от данъци годишно. Therefore, in Hungary, Средно. young working mothers are valued. С други думи, в Унгария младите работещи майки са високо оценени. My second question is, please raise your hand if you're married. Вторият ми въпрос е, моля вдигнете ръка, ако сте семейни, в смисъл сключили сте брак. The majority of the room. Това са повечето хора в тази зала. You would also be very lucky if you were all Hungarians. И вие щяхте да извадите голям късмет, ако живеехте в Унгария. In Hungary, every married couple, В Унгария всяка семейна двойка, where the mother is between the age of 18 and 41, където майката е на възраст между 18 и 41 години, can apply for a so-called baby expectation loan. може да кандидатства за тъй наречения заем очаквано бебе. That allows a family to gain 52,000 Bulgarian leva Това позволява на семейството да получи около 52 000 лева after the first child is born. след раждането на първото дете. The repayment of the loan is suspended for 3 years. Изплащането на заема се отлага с 3 години гратисен период And it becomes interest-free. и е безлихвен заемът. After the second child is born, След като се роди второто дете, the loan repayment is suspended for a further 3 years. Изплащането на заема се отлага с още 3 години. And the total debt is reduced by 30%.
И цялостния дълг се намалява с 30%. And if you have 3 children, А ако имате 3 деца, the loan is wiped off. дългът се отменя. So in Hungary, it pays off to be a mother and a father. С други думи, в Унгария е доста изгодно да бъдете мама и татко. Now I have my third question for you. Сега третия ми въпрос към вас. Who here has 4 or more children? Кой от вас тук има 4 или повече деца? I am very positively surprised by how many. Congratulations. Много приятно съм изненадан от това колко много хора тук имат над 4 деца. Your wives would be very lucky if they were Hungarian. Вашите съпруги биха били големи късметлийки в Унгария. In Hungary, if a mother has 4 or more children, В Унгария майка, която има 4 или повече деца, they are exempt lifelong from paying personal income tax. до края на живота си тези жени биват освобождавани от плащане на данъци. In Hungary, we have made having a large family financially advantageous. В Унгария сме се погрижили наличието на голямо семейство да бъде финансово изгодно. In Hungary, having a large family is seen as good. В Унгария наличието на голямо семейство се разглежда като нещо добро. We are in the process of reversing the demographic decline to which many would condemn us to. И ние сме сега в процес на обръщане на този демографски срив, на който ни обрича политиката на Европейския съюз. We have created a unique Hungarian family-friendly model. Създали сме един уникален унгарски модел в подкрепа на семейството. And we will resist all attempts to force any model other than our own. И ще се съпротивяваме на всеки опит да ни бъде наложен какъвто и да било модел, който не е нашия собствен. And I am sure that Bulgarians are also capable of creating their own Bulgarian family-friendly model. И аз съм убеден, че и българите са способни да създадат свой собствен български модел за подкрепа на семейството. For this to occur, we must preserve the unanimity principle. За да може да се случи това, трябва да запазим принципа на единодушието. And the freedom for our nation states to conduct our own policies. И свободата на отделните национални държави да имат собствена политика. Стигат до тях. 2024 European parliamentary elections are an opportunity for us to change course. Парламентарните европейски избори през 2024 година са една възможност за нас да обърнем посоката на движение. That is why we are organizing in Hungary Затова в Унгария организираме a campaign rally for conservative forces in Europe. Предизборна кампания за консервативните сили в Европа. We, the Center for Fundamental Rights, Ние, Центърът за основополагащи права или фундаментални права, are proud to be the organizers of Europe's first and only сме горди, че можем да сме организатори на първият и единствен в Европа Conservative Political Action Conference, на първата и единствена в Европа консервативна политическа конференция за действие. In English, the abbreviation is CPAC, Съкръщението на английски е CPAC and we call ours CPAC Hungary. и наричаме себе си CPAC Унгария. In Budapest next year, В Будапеща следващата година we will assemble a coalition of conservatives dedicating to conserving Europe as we know it. ще съберем коалиция от консервативно мислещи хора, посветени на това да бъде запазена Европа в вида, в който я искаме. We Hungarians are counting on you, Bulgarians, in this struggle. Ние, унгарците, разчитаме на вас, българите, в тази битка. In 2018, През 2018 година, when the so-called Article 7 procedure
was triggered against Hungary to strip us of our voting rights, когато беше задействана процедурата по член 7, тъй наречена, която да ни лиши от нашето право на глас в Унгария, which would have allowed them to prevent us from using our veto, което пък би ни лишило от възможността да използваме нашето право на вето against their plan to abolish the unanimity principle, срещу техния план да бъде унищожен принципа на единодушието. the Bulgarian government stood with us. Българското правителство тогава застана рамо до рамо с нас. You stood us. You stood with us in our hour of need. Вие застанахте до нас в нашия момент на нужда. Therefore, you can count on us, Hungarians. И това означава, че вие можете да разчитате на нас, унгарците. That is why we are proponents of our alliance. Точно за това ние насърчаваме тези взаимоотношения, този съюз между нас. We support the so-called Visegrad 4 plus Bulgaria alliance, В подкрепа сме на тъй наречения Вишеград 4 плюс България, which is Czechia, Slovakia, Poland, Hungary, and Bulgaria. което е Чехия, Словакия, Полша, Унгария и България. And we furthermore wholeheartedly support our cooperation in the Central European Initiative, И ние също така с цяло сърце подкрепяме нашето сътрудничество в централноевропейската инициатива. particularly in the 3Cs initiative. 3Cs. Особено в инициативата на три морета, Of which Bulgaria is an important Black Sea pillar state. в рамките на която България е много важна държава на брега на Черно море. Therefore, in closing, please allow me to quote your national anthem. И за това, завършвайки моето изказване, позволете да цитирам вашия национален химн. Хайде, братя Българи! Köszönöm, thank you, благодаря. Thank you. Excellent translation. Thank you so much.